Здравейте и добре дошли в канала на фирма Леси, водещ производител на заключващи системи и контрол на достъп. В този клип ще ви покажем как да запишете потребителски ключ на конкретна позиция в Bulkey системите. Ако позицията не ви интересува, а искате просто да запишете нов чип, то тогава може да изгледате специалното ни видео за бързо записване на чипове. Намерете линка му в описанието на този клип. Първо е важно да започнем с това, че няма значение от какви компоненти е съставена вашата система. Може да бъде за врата с най-различни брави или може да бъде за асансьор, където се ограничава ползването или друго приложение. Това учебно видео е универсално за всички Bulkey системи, независимо дали са RFID или iButton. В нашия случай ние ще използваме примерна RFID система, която е монтирана на демоборд. В първата част на това видео ще ви демонстрираме как бързо и лесно можете да запишете чип на конкретна позиция с приложението Bulkey App. А във втората част на клипа ще ви покажем как да направите същото действие с мастер ключ в случай, че нямате инсталирано Bulkey приложение на телефона. Да започваме! Виждате, имаме ключ, който към момента не отваря системата, дори да го подадем към четеца. Ние искаме да го запишем и да го запишем по-точно под номер 20. Отваряме Bulkey App и се свързваме към системата. Ако не знаете как, изгледайте първо учебното ни видео за първоначално свързване към Bulkey приложение. Линка за него може отново да намерите в описанието на този клип. Когато сте се свързали към системата вече, отидете в секция ключове. Винаги е добра практика предварително да прочетете паметта на контролера. Оттам избираме желаната позиция, на която искаме да запишем и в случая това е позиция номер 20. Изберете я. Ще видите следните опции. От тях изберете сканирай. И сега приложението ви казва, че трябва да подадете ключа към четеца. Ние го подаваме и виждате, че той вече е записан. Така неговата позиция в паметта на контролера се заема, той е активен и виждате, че вече отваря вратата. Ако все пак не разполагате с Bulkey приложение, можете отново да запишете конкретен ключ на дадена позиция само с помощта на мастер ключа и светлинната индикация на четеца. Всичко, което ще ви покажем сега, е и подробно описано в ръководството, което идва към контролера ви. Имаме втори ключ, който към момента също не отваря вратата. Искаме да запишем този чип на позиция номер 25. Ако системата ви е монтирана на вратата, препоръчваме да го направите на отворена врата. Ако системата ви е монтирана в асансьор или на друго място, то тогава няма значение. Допираме мастер ключа веднъж, за да влезем в режим на програмиране. Четеца светва в жълто за 15 секунди. В ръководството това е описано като фаза 1. През тези 15 секунди ние отново трябва да подадем мастер ключа. След като го подадем, трябва да окажем на контролера кой номер позиция искаме да заемем. Това става по лесен начин, като казваме последователно цифрата на стотиците, после цифрата на десетиците и после цифрата на единиците. Примерно, позиция номер 8 би изглеждала ето така, а позиция номер 524 би изглеждала по този начин. Следователно, при позиция номер 25 цифрата на стотиците е 0, цифрата на десетиците е 2, а цифрата на единиците е 5. Цифрите се избират последният начин. Светодиода мига в червено веднъж, с което оказва началото на броенето на стотиците. Самата цифра се оказва с брой мигания в зелено. При достигане на избраната от нас цифра, подаваме мастер ключа към четеца, с което броенето на стотиците приключва и автоматично преминава към избора на десетиците. Началото на броенето на десетиците се оказва с ново мигане в червено, последвания от мигания в зелено. И избора на цифрата е аналогичен. Примерно така би изглеждал избора на позиция 524. Сега да се върнем обратно към видеото и избора на чип 25. Светодиода ще премигне веднъж в червено, за да окаже началото на броенето на стотиците. В случая стотиците са 0 и затова веднага допираме мастер ключа към четеца. Последва второ мигане в червено, което оказва началото на броенето на десетиците. Те са 2. Затова след червеното изчакваме четеца да светне в зелено 2 пъти. И допираме мастер ключа при второто мигане. След това четеца отново светва в червено, за да започне избора на цифрата на единиците, която е 5. Отново изчакваме четеца да премигне в зелено 5 пъти и по време на петото мигане допираме мастер ключа. И с това завършваме избирането на позиция номер 25. След като извършим избирането, системата мига в червено-зелено, червено-зелено и започва да ни оказва кой номер ключ сме избрали, за да сверим, че всичко е наред. Цветовете тук са разменени, за да може да ги различаваме от предишното броене и този път зеленото оказва началото на цифрата на стотиците. Веднага след него има второ зелено и след него има 2 премигвания в червено, с което се оказва, че цифрата на десетиците е 2. След третото зелено премигват 5 червени, с което се оказва, че цифрата на единиците е 5. Ето така изглежда на практика.
ако случайно сте объркали цифрата или кога сте подали чип, просто изчакайте 20 секунди и системата сама ще излезе от режим на програмиране и може да започнете отново. Ето сега, от светлинната индикация ние виждаме, че наистина сме избрали позиция номер 25. След като ни окаже, четеца светва в жълто за 15 секунди. В ръководството това се нарича фаза на управление 3. През това време ние трябва да подадем новия потребителски ключ, който искаме да запишем. След като го подадем, четеца премига в зелено-червено и излиза от режим на програмиране. И с това този чип е вече записан под позиция номер 25. С това ви демонстрирахме възможните начини да запишете даден ключ на номер позиция, който вие пожелаете. Когато записвате с мастер ключ, ако не оказвате предварително позицията, под която искате да запишете ключа, то системата го записва на първата свободна от своята памет. Но това вече сме го показали и в други видеа и за това сега ви показваме само с конкретна позиция. Независимо кой от двата метода изберете, с мастер чип или с приложение, виждате, че записът е лесен и бърз. Можете да закупите всички модули директно от електронният ни магазин lesibg.com. А ако искате да научите повече за системите BlueKey и техните възможности, разгледайте YouTube канала ни или посетете информационният ни сайт info.lesibg.com. Ние от фирма Lesi винаги се стараем да предоставим техническата информация на лесен и достъпен език за нашите клиенти. Ако това видео ви е харесало, ударете един палец и се абонирайте за канала ни за още полезна информация. За нас беше удоволствие и ще се видим отново в следващото видео.